3. Именно той е капитан на състава от Разград, една любопитна на офанзивните футболисти. Сега Галчев центрира от ъглов удар, там обаче няма футболист червено, който да засече топката. Първоначално обаче Делев я праща в наказателното поле и това е гол. ЦСКА повежда още в последните секунди на втората минута с попадение на Жуниор Мораес. Реализира. Ето края на тази ситуация, избита топка с глава, Спас Делев стреля, никаква засада, разбира се. Там шок от десния бранител покриваше Жуниор Мораес. Имаше и още един футболист червено Зико, който бе в 100% позиция. ЦСКА. С много желание играят футболистите на двата тима. Виждате как се хвърлят за всяка топка. Това води и до брак, но пък и до качествен футбол. Феноменален гол и това е 2-0. 2-0 за ЦСКА. Жуниор Мораес. Още веднъж центрирането на главата на Мораес. От движение. Втори пореден матч Франк Гела за пети титуляр. Явно неговата игра в Бургас е попаднала на Петър. Сега Платини излиза сам срещу вратаря и изравнява резултата на Киев Платини. Остава обаче в червено притежание Бандаловски. ЦСКА преодоля тези 10 минути домакински натиск през второто полувреме на свой ред. Показва доста смислени неща. Лука Саша! 2-1 за ЦСКА. 63 за първия гол. А сега вижте какво направи Михаил Платини и Присо. Шестима футболисти на ЦСКА са на границата на наказателното поле. Лудогорец отново ще разчита на зоново покритие. Ето го центрирането от корнер. Добра намеса на Козми Моци. След това вече топката обратно е пратена в наказателното поле. Удари гол. ЦСКА повежда срещу Лудогорец на Българска армия. Капитан Александър Тунчев, 25-та минута. Бележи с глава. Това е гол номер 4 от началото на сезона за Александър Тунчев, който подплати думите си през седмицата с това попадение. На пръв поглед Лудогорец се справи добре с това статично положение. Играч в зелен екип изчисти топката, но след това тя отново бе върната и Тунчев майсторски с глава насочи в зона, в която Владислав Стоянов остана без реакция. 25-та минута. Проблемите за Георги Дерменджиев се увеличават с още един след червения картон на Мисиджан. Сега отбора му вече допусна и гол във вратата си. Ето как топката бе пратена в наказателното поле. Само един футболист и това бе Марселиньо. Не се изтегли. По този начин покри една евентуална засада на Александър Тунчев. Тунчев имаше опция да свали топката за Серджио Буш или да стреля. Избра директно да атакува вратата. Обърна посоката на удара и Владислав Стоянов замръзна на място. 1-0 за ЦСКА. Лудогорец ще трябва, макар и с по-малко души на терена, да излиза от тежка ситуация. Бумал. Симал. Към Недялков. Той напредва, използва пространството пред себе си. Меко центриране на Недялков към Руи Педро. Избита топка, удар от дистанция. И това е гол. ЦСКА намалява резултата. Изключително изпълнение на Густаво Кулма. Не мръдна Владислав Стоянов. Лудогорец ЦСКА 2-1. Без възможност за Владислав Стоянов да реагира. Антон Недялков с включването по левия фланг. Мекото центриране към Руи Педро. Изчистена лошо топката от Козмин Моци. Право на крака на Густаво Кулма, който не се замисли и за секунда. А от движение след рикошет в дясната града не позволи на Владислав Стоянов дори да мръдне. Самия Кафу преди дни пред португалския вестник Рекорд коментира интереса на Спортинг Лисабон към него, визирайки, че той самия би имал желание да играе в Лисабонския Грант. А сега има тук съмнение за игра с ръка на Хосе Паломино. А такава има, това ще бъде Дуспа. Хосе Паломино има, така че ще видим Дуспа в полза на ЦСКА. Драгомир Драганов, струва ми се, човека, който подсказа тук на... Затова армейците да вземат аванс в резултата. Прозвуча сигнала, Петрус Бумал се засилва. Удар на Бумал! 1-0 за ЦСКА! Бе пратен в грешния ъгъл Ренан Дос Сантос. Лудогорец започна да подобрява собствените си рекорди. Затова след малко първо атаката на ЦСКА. Как ще се
получи тази ситуация. Това трябва да е гол. Точно така. ЦСКА изравнява резултата в 63-та минута, за да отбележи шестия си гол през сезона в първа професионална лига. Густаво Кулма и Каранга, танца на радостта. Ето как се разкъсаха футболистите на Лудогорец. Дори в един момент се получи числено преимущество. Десподов проби удар, рикошет. Бутуров. Центриране на Тиаго. Възможност за Каранга! 1-1. ЦСКА възстановява равенството. Фернандо Каранга слага край на головата си суша. ЦСКА много бързо успя да отговори. Статично положение бе това, което връща армейците в срещата на Лудогорец Арена в Разград. Центриране на Тиаго. Страхотен удар с глава на Фернандо Каранга. Историята е на път да се повтори. Видях футболист от резервната скала и близо до това да бъде окачествен като нападател. Той стои в средата на терена. Още веднъж след сблъсък между Фернандо Каранга и футболиста Лудогорец. Да видим какво стана. Козми емоция тук. Втори жълт картон за Фернандо Каранга. Посегна с ръка Фернандо Каранга. Не трябваше да го прави най-вече заради това, защото знаеш какво ще последва тук. Центриране на Тиаго. Пластун над всички. Кевин Меркадо, удар на Меркадо! 2-1 за ЦСКА. Какво е изпълнение на Кевин Меркадо? ЦСКА с човек по-малко, но с аванс в резултата вече на Лудогорец Арена в Разград. Фантастично изпълнение на Кевин Меркадо. 71-та минута. ЦСКА прави пълен обрат. Ползва максимално от тях. Прекрасно овладя топката и я насочи много прецизно в долния десен ъгъл на Хорхе Брон. Без дори да погледне към вратата Кевин Меркадо. Всичко направи плюс еквадорецът. Не можа да намери по-добър. Искат препречване домакините, нищо подобно. Играта продължава. Джоди Лукоки сваля с глава. Марселини обаче е изпреварен. Добра игра на Будуров. Авантаж пуска Кабаков. Удар на Будуров от дистанция и това е гол! ЦСКА повежда с 1-0. Капитана Николай Будуров с изключително изпълнение. Николай Будуров сам си изработи ситуацията в началото на матча. Забележете, Николай Будуров справи се с двама футболисти на Лудогорец и от място шутира. Хорхе Брон леко закачи топката, но това не му помогна особено. Марселиньо дръпна Будуров. Ето го авантажа на Кабаков. Будуров напредна и шутира. Много плътен, силен изстрел. И въпреки опите на Хорхе Брон да реагира, той не можа да се справи. Николай Будуров, ЦСКА Лудогорец 1-0. Каранга. Хубава идея на Каранга. Прекрасно подаване. Шанс за ЦСКА. 2-1 за червените. 95-та минута. Кирил Десподов. 2-1. Каранга асистент. Десподов голмайстор. Още веднъж никаква засада. Разбира се. Изскочи от дълбочина Десподов. Каранга го видя. И го изведе сам срещу вратаря. Забележете подаването на Каранга. Натанел изпусна Десподов, който насочи топката и покрай плонжа на Хорхе Брон дава аванс на ЦСКА. 2-1 за домакините срещу Лудогорец и жълт картон за... Сигнал на Тодоров. Кирил Десподов. Удар на стената. И това е гол. ЦСКА повежда с 1-0 в 47-та минута. Кирил Десподов завъртя топката над стената и направи безпомощен Ренан Дос Сантос. ЦСКА открива резултата. Един на 0 за гостите. В допълнителното време на първата част Кирил Десподов във вратата на Ренан Дос Сантос. Топката се отбива в гредата и влезе в мрежата на Лудогорец. Така ЦСКА повежда с 1-0 в допълнителното време на първата част. Кирил Десподов бе точен. Още веднъж как завъртя топката над стената. Топката се отбива в напречната града и влезе. Много красиво изпълнение на Десподов. И след като Лудогорец имаше своите ситуации в матча, сега изостава в резултата. Блестящо изпълнение на Десподов. Ренан плонжира, посегна с
Лявата ръка, но това не му помогна особено. И един на Едвин Джеси елиминира Дяков. Шпагат на Козмин Моци, връща топката Едвин Джеси и 2-1 за ЦСК. В 71-та минута резултата става 2-1, след като Едвин Джеси върна топката назад към Рубен Пинто. И той оставен съвсем сам. Не остави шансове на вратаря на Лудогорец Ренан. ЦСК отново повежда с 2-1. Така както го направи в предишния матч тук на Лудогорец Арена. Отново в намален състав с 10 човека. Лудогорец ЦСК 1-2. Тогава Каранга бе изгонения футболист, сега Жеферсон. И пак при 1-1 тогава бе изгонен Каранга, сега Жеферсон също. Станислав Манолев хвърли. След това Едвин Джеси. Нямаше засада на Джеси. Добре се измъкна от Дяков. Върна топката назад към Рубен Пинто, който с техничен удар не остави възможност на Ренан да реагира. Едвин Джеси събра около себе си двама футболисти на Лудогорец, Дяков и Моци. Отвори се коридор за подаване. Използва го Джеси. Ниско по тревата към Рубен Пинто. И готователни двубоя без поражение във всички турнири. Манолев към Едвин Джеси. Джеси е посрещнат. Срещу него е Недялков. Връща назад Джеси топката към Манолев, който може да центрира. Добре замахна, елиминира Танео, центриране на Манолев. Възможно за ЦСК, удар от воле 1-1. Кирил Десподов изравнява резултата в 67-та минута. Асистенция на Манолев, гол на Десподов. На стадион Българска армия в дербито на кръга. Още веднъж как Манолев преодоля Натанаел. Дигна главата, видя непокрития Десподов, намери го по отличен начин. Великолепно отиграване на Кирил Десподов. Намери топката от воле и я изпрати във вратата на Ренан. Много лесно Натанаел позволи на Манолев да го надиграе. А странно защо Десподов. Торицо в дясно. Жоржиньо получава топката. Центриране на Жоржиньо. Манолев изби с глава. Рубен Пинто. Удар на Рубен Пинто от дистанция. И 1-0 за ЦСК в 30-та минута. Великолепен гол на Рубен Пинто, който направи безпомощен Ренан и изпрати топката във ъгъла му на Рубен Пинто. Жоржиньо центрира. Манолев изби. Никой не подсигури отбитата топка от зелените. И Рубен Пинто с удар от дистанция изпрати топката във вратата на Ренан. Ето как намери топката. Козмин Моци се наведе и това... Успя да укроти топката. Силен е Алисол с гръб към противниковата врата. Удар на Тяго. О, какво изпълнение! Още веднъж. Обаче гредата е мястото, където топката ползва повече празни пространства. Страхотно владяване сега на Алисол. Това е страхотна възможност за ЦСК. 1-0 за червените. 62-та минута. Първият точен удар за ЦСК в двубоя се превръща в попадение. Алисол се разписва, може би и човекът, който най-много искаше да отбележи попадение в днешната среща след пропуснатото в финала в турнира за Купата на България. Алисол извежда ЦСКА напред в резултата. Сега вече непобеденият рекорд и серия на Лудогорец са поставени на много сериозно изпитание. Страхотно подаване на Тяго. Закъсня Драгош Григоре, ако не се лъжа. Не е Григоре, друг футболист, Абела Нисе може би, не успя да пресече подаването. Начинът обаче, по който овладя топката Алисол и след това я прати във вратата, бе страхотен. А работата на Греъм Кери също не трябва да бъде пренебрегвана, защото именно след като той загуби топката, успя да се върне, да я отнеме от краката на Вандерсон. Да, Абела Нисе тук закъсня и не успя да пресече паса. Това даде възможността пред Алисол и той я грабна с две ръце. 1-0 за ЦСКА. При оставащ около половин час до края на този двубой. Ако сега направим виртуално класиране в FBET Лига, то ЦСКА ще вземе втората позиция с аванс от 2 точки пред Левски и 3 пред Слави. Тяго на близката града не носят успех тези изпълнения. Шанс обаче за Жул Кейта и това е 1-1. 71 минута на двубоя. Жул Кейта изравнява резултата на стадион Българска армия. Първо попадение за дошлия от френския Ланс. Флангови футболист на ЦСКА. Не се справиха по най-добрия начин с изчистването на топката шампионите и това даде шанс за много бърза реакция от Жул Кейта, който матира Владислав Стоянов. Никаква видимост
за вратаря на Лудогорец. Никакъв шанс за Стоянов да реагира при това безапелационно изпълнение на Кейта. Още веднъж на близката града Каули охраняваше тази зона. Прати топката обаче точно там, където не трябва, а именно в краката на Жул Кейта. Със сигурност трябваше да се справи по-добре Каули с изчистването на топката. Впечатляващ бе начинът, по който обаче Кейта достатъчно бързо я свали, за да не даде шанс на защитниците на Лудогорец да го блокират. Прекара я точно там, където нямаше крак на футболист в зелено. Стана въпрос вече. Владислав Стоянов видя топката твърде късно. Не може да бъде винен в никакъв случай. Деца. Той се задържа по десния фланг заради прекрасния удар, който притежава с левия крак и възможността да влиза навътре. Сега Кери в наказателното поле. Изненадващ чут с левия крак. Стоянов реагира. Санкаре след това прави резултата 2-1. Съобразителен и то до безкрай. В случая Янус Санкаре измъкна топката от наглед невъзможна ситуация. Греъм Кери преди това стреля в очертанията на вратата, а стадион Българска армия изригва. Още веднъж нападението отляво. Мазику получи, изчака включването на Греъм Кери. Не посмя да го атакува достатъчно рано Козмин Моци. Драгош Григоре трябваше да изчисти топката. Няма нужда да чака команда. Григоре каза, защо не ми подсказвате? В подобни ситуации обаче сякаш опита, класата на румънския национал трябва да са достатъчни, за да знае той, че трябва да прати топката някъде в парк Борисова градина, а не да чака Юнус Санкаре да я отнеме и да реализира. Сега възможно Сантана извършва нов фаул. Нов авантаж от Георги Капаков. Ще сбърка ли Сисиньо срещу Алисол? Да. Григоре ще трябва да подсигурява своя съотборник. И тук Алисол се отчита с още един пропуск. Юнус Санкаре е на земята след начина, по който Алекс Сантана го събори. Официално предупреждение за един от най-силните за Лудогорец от началото на сезона. Това е последвалата ситуация, в която Алисол сгази без нарушение, разбира се, Сисиньо, елиминира и Григоре, за да стреля в тялото на Владислав Стоянов, който прави още едно спасяване. Ще продължават сигурно да центъра на терена. Янков отлично заложи топката за Ихинио Марин. Рикошети 2-2. 83-та минута на срещата. Ихинио Марин отбелязва третия си гол с екипа на Лудогорец, откакто премина на Хюве Фарма Арена. Много добра игра отново на Доминик Янков в това нападение, което изненада червените. Топката бе предадена доброволно в предни позиции от ЦСКА. Лудогорец се организира достатъчно остро, за да хване неподготвена защитата на червените, но тук обърнете внимание начина, по който Доминик Янков, въпреки присъствието на Валентин Антов на гърба си, заложи топката на пътя на Ихинио Марин. Поея с десния крак, след това стреля с левия. Да, късмет за испанския нападател, след като и рикошета попречи на Густаво Босато да се намеси, вдигна топката над лявата ръка на бразилския вратар. Амосуга опитва да използва скоростта на Георги Йомов. Със свежи сили той ще представлява сериозен проблем за Сисиньо. Йомов вече в наказателното поле. Жеферсон, много добър поглед на Жеферсон. Тиаго стреля! ЦСКА повежда. 77 минути след началото ЦСКА е напред в резултата в полуфиналната битка с Лудогорец от Купата на България. Най-после една от атаките на червените даде резултати и с човек повече. ЦСКА вече и води в резултата в първия полуфинал срещу шампиона на България. Храбро и дълго време Лудогорец се бранеше, но тук вече
Зелената защита се пропука. Тиаго открива резултата. Дали тук някъде ЦСКА не прави много важна стъпка към борбата за отличието в турнира за Купата на България. Само забележете колко бавно защитниците на Лудогорец се подредиха в отбрана. Изобщо го няма в кадър Жордани Коко, който отнесен в атакуващите действия. И може би вече изморен с изминаването на близо 80 минути от началото, се забави да се върне, а този безкомпромисен удар на Тиаго праща ЦСКА напред в резултата. Чудесен поглед на Жеферсон. Отличен контрол на Тиаго и удар, който оставя Кристиан Кахлина безпомощен. ЦСКА 1, Лудогорец 0. Съответно, червените стъпиха на криво у дома срещу Арда Кърджали след 1-1. Енрике прекара топката за Амос Юга. Няма засада срещу Жорди Кайседо. Той вече в наказателното поле. Ще стигне ли тук до топката? Енрике Рафаел. ЦСКА открива резултата. В третата минута ЦСКА се разписва пред погледа на доволния Алан Пардио. Какво начало обаче на този сблъсък? Всичко тръгна след отлична комбинация на тъча между Амос Юга и Жорди Кайседо. Разбира се, Енрике Рафаел взе участие в атаката мощно напред на Жорди Кайседо. Факт, че това факт, че беше притиснат отбранител на Лудогорец, но намери начин да прекара топката към Енрике, който се оказа по-съобразителен и изпревари Кристиан Кахлина, за да може да изпрати топката над плонжа на стража на Лудогорец. И така, рано в днешната среща вече имаме попадение. Сато тук със спорно подаване към Брадли Мазико. Сблъсък между Мазико и Жордани Коко. Играта продължава. ЦСКА е в предни позиции. Енрике Рафаел вляво от себе си има Феде Варела. Това работа само на Драгош Григоре. И въпреки това Варела за Енрике. Сега Георги Йомов, 2-0 за ЦСКА. Колко важна крачка на червените към финала в състезанието в 36-та минута. ЦСКА удря за втори път по амбициите на своя съперник, а Георги Йомов е героя. Добри думи заслужават и Енрике Рафаел и Феде Варела. Забележете, след тази намеса на Драгош Григоре, Варела колко съобразително само намери вярното продължение към Енрике Рафаел, а сякаш за Георги Йомов от тази позиция просто нямаше друга алтернатива, освен да прати топката зад Кристиан Кахлина. Феноменална наистина работа от Федерико Варела в момента, в който намери продължението към Енрике Рафаел. А Енрике Рафаел, който се разписа в първите минути на сблъсъка, сега прибавя и асистенция. Положение за ЦСКА. Гирем Кери с центриране към близката града. Юрген Матай изпраща феновете в екстаз. ЦСКА повежда след само 4 минути на стадион Българска армия. Ранен и мощен удар от червените срещу зелените в този яростен сблъсък. Юрген Матай се разписва след асистенцията на Грем Кери. А ЦСКА рано повежда срещу Лудогорец. Реално с първия си гол в шанс. Включи се на близката града Юрген Матай. Откъсна се от опеката първо на Светослав Дяков, после във въздуха. Сисиньо просто нямаше абсолютно никакъв шанс срещу нидерландеца. ЦСКА 1, Лудогорец 0. ЦСКА заплашва, но не стига до завършващ удар. Може би сега Бисмарк Чарлз, 2-0 за ЦСКА. Търпението се отплаща за червените. И горе-долу, както беше в началото на този матч, дежавю на старта на второто полувреме. Ранен гол за ЦСКА в началните минути на второто полувреме. Радост на стадион Българска армия. ЦСКА повежда с 2-0 срещу Лудогорец. Любослав Пенев обаче знае, че работата е далеч от свършила
И не спира с напът света към Иван Торицов. А Бисмарк Чарлз оправдава доверието на своя треньор. Размислят сега са за Валдас Дамбраускас. Отклонената топка от Грем Кери. Втора асистенция за Кери днес. И макар ситуацията да беше безкрайно трудна за Бисмарк Чарлз, той намери пролуката между централния и крайния защитник. И този завършващ удар не оставя шансове на Кахлина, който отново е закован на място. ЦСКА 2, Лудогорец 0. Начало на второто полувреме от Българска армия. Федерико Варела, удар с глава. ЦСКА отново води с 2. След гола на старта от единия централен защитник, сега и другия се разписва след статично положение. Мено Кох реализира. А ЦСКА, секунди след като загуби аванса си от 2 гола, отново е с 2 попадения напред. 3-1 за ЦСКА. Кратка се оказа радостта на Лудогорец, а бързо червените отново посягат към 3-те точки. Грешките на Лудогорец при тези статични положения продължават. Не забравяйте, че по този начин Локомотив Пловдив успя в Пловдив да победи Разградчани, използвайки и този елемент. А ако при първите 2 гола Кахлина не може да бъде винен, при тази ситуация от Стража се очакваше повече, тъй като удара беше право в неговия обсъд. Също с корекция. Третата дуспа отсъдена срещу Лудогорец след дуспата, която Димитър Илиев наскоро изпълни, и дуспата, която Берое получи правото да изпълни. Но това е без значение. ЦСКА получава шанса да реализира и четвърти гол. За топката застава Жорди Кайседо. 8 гола до сега за него с червената фланелка във всички турнири. Днес той търси 9-тия си гол с екипа на ЦСКА. И го намира. Дълбоко в добавеното време в 7-та минута ЦСКА бележи четвърти гол във вратата на Лудогорец. Влезли от пейката Жорди Кайседо се разписва. А червените са устремени към една историческа вечер. Победа, която няма да означава нищо повече от 3 точки, но победа, която ще значи много за всеки един червен фен. Да, Лудогорец може да е шампиона на България. Лудогорец може вече да свърши своята работа, но тази вечер категорично принадлежи на червените. А това е успех, който ще им вдъхне вяра и за предстоящия двубой с Локомотив Пловдив в битката за второто място. И най-вече за предстоящия финал в турнира за Купата на България срещу Арда след седмица. Този път Томас Лам ще бъде изпълнителя. Томас Лам. Това подаване изглежда добро. ЦСКА повежда в резултата. Капитан Америка Юрген Матай в 77-та минута извежда домакините напред в резултата. А еуфорията по трибуните е на лице. По-малко от 15 минути преди края на редовните 90, Лудогорец в крайна сметка се пропука. И ЦСКА открива резултата, с което се приближава изключително близо и до 3-те точки в този дуел. Абсолютно никаква съпротива за Юрген Матай в тази ситуация. Буквално прегази тук Шакил Пинас, който въобще не се опита да играе с топката. Груба грешка тук на футболист с номер 6 от тима на Лудогорец. Грешка, която къка вратата на Лудогорец. Четвърто спасяване от началото на двубоя за нидерландския страж на орлите. Само един точен изстрел за домакините, а ЦСКА изравнява с петия си точен изстрел. Амос Юга се справи отлично
И ЦСКА изравнява резултата в 56-та минута. В първите 4 случая Серджио Пат се умя да отрази точните изстрели на футболиста от нидерландския страж. Амос Югар разстреля от упор. След изстрел с глава стража на Лудогорец. След като засече топката на границата на вратарското поле, никакъв шанс за Серджио Пат да реагира в този момент. А човекът, който можеше да се справи по-добре в тази ситуация, е крилото на Лудогорец Кирил Десподов, който отговаряше персонално в този момент за Амос Юга, който бе максимално улеснен от превъзходното подаване на Тибо Вион. И потвърждение за това. Колки сега ЦСКА може да контратакува. Шопов с добро на пръв поглед подаване към Гарсес. Франко Русо игра с топката, в последствие остана на тревата. Хайнц, какво изпълнение! Миг на гениалност от Тобиас Хайнц, резултатът е изравнен. Очевидно все още е прекалено рано, за да се откаже ЦСКА от преследването на шампионската титла и прекъсването на една 15-годишна суша, изпечелената за последен път през 2008 година. Шампионска титла на армейците. Изключително изпълнение на Тобиас Хайнц. Дори и за класен страж като Серджио Пат, никакъв шанс тук да се справи с изпълнението на атакуващия футболист в червено. ЦСКА отговаря на предизвикателството и то светкавично. Не бяха изминали и 5 минути. В момента централни бранители от първата минута. Серджио Пат. Малко по-напористи действия на армейците в опит да отнемат топката. Те го правят. Ще бъде ли това 2-1? Отговорът е да. ЦСКА осъществява обрат в резултата, а Маурисио Гарсес е човекът, който 3 минути преди края на първата част е на път да изпрати гостите в доста по-добро настроение спрямо това на своя съперник. Към почивка между двете полувремена. Лудогорец греши фатално, а футболистите на Саша Илич бяха достатъчно съобразителни и наблюдателни в тази ситуация, за да се възползват от този миг на несигурност в отбраната на орлите. Марселино Кареасо с огромен дял и заслуга за отбелязването на това попадение, защото именно той бе човекът притеснил Якоб Пютровски при подаването към него от Оливие Вердон. В последствие асистенцията отива на сметката на Кареасо. Докато попадението на Маурисио Гарсес е под номер 10 в шампионата. В неговият 29-ти двой в FBet Лига през тази годишната кампания. ЦСКА удари броени минути след като Лудогорец излезе напред в резултата. ЦСКА повтори удара си с не по-малка сила. Юга. Подаването е за Фернандо Каранга. Той ще стигне пръв до топката и ще изпрати във вратата на Серджио Пат 1-1. Фернандо Каранга вече се е разписал в историята срещу Лудогорец и ето, че при завръщането си обратно в игра за червените отново намира път във вратата на разграчани. Тук по-добрата позиция и скоростта на Фернандо Каранга успяха много да му помогнат, за да изпревари Серджио Пат и да го матира.
Сюга с подаването в перспектива. Успя да намери празното пространство. Тази зона в отбраната на Лудогорец, която нямаше човек. Антон Недялков не беше в